когато си добър професионалист, продажби, ти трябва да знаеш да задаваш важните въпроси, трябва да знаеш да изслушваш хората и да разбираш техните проблеми, за да можеш да им помогнеш. Казвам се Асен Лазаров, на 23 години и съм бизнес девелопмент репрезентатив в Marketstar България, като основната ми задача е да помагам на IT компании да откриват нови пазари и да намират нови клиенти. В личен план обичам да чета, обичам да ходя на планина, да спортувам и да бъда граждански активен. Обучението по продажби е страшно важно не само в IT сферата, а и като цяло в живота. Разбира се, IT сферата е толкова динамична, че ти трябва да имаш знанията и уменията да се нагаждаш спрямо всеки клиент, спрямо всяка индустрия, но също важи и в живота. Дори да не искаш професионално да се занимаваш с продажби, тези умения ти помагат в личните отношения, помагат ти на интервю за работа, помагат ти когато преговаряш в твоята работа, така че със сигурност продажбите са, бих казал, жизненно важни. Професията продажби в IT сектора всъщност намери мен, отколкото аз да намеря нея. Така се случи, аз завърших Американски университет в България с специалност икономика и политика, като професионално се бях насочил към финансите, но след един разговор с Димитър Митков установихме, че много от нещата, които досега съм правил в университета и професионално, се навързват с продажбите. Например, по икономика, анализ на данни, извличане на информация или по политика да разбереш една голяма структура как работи и да намериш правилния човек, който взима решения в тази организация. Всички тези умения ги прилагам всеки ден тук в продажбите. Дадох шанс на продажбите и се оказа, че това е нещо, което страшно много ме влече. Всеки ден е различен и почти година вече съм тук. Знанията, които един ментор ти дава, са много ценни и доста по-различни от това, което получаваш в университета. Както казах при малко, Димитър Митков ме откри, така да се каже. И той като ментор и много други вече в Marketstar и хора от SalesPro ми помогнаха да се насоча и да се вкарам в ситуации, в които никога не бих помислил, че мога да попадна. Показаха ми, че може да се научиш страшно много от трудните моменти, да ги виждаш не като трудности, а като възможности. Като ситуация има много, но все още сещам една от първите ми няколко месеца в компанията. Бяхме на среща с клиент. Здравков също беше там и клиентът лече си, че има напрежение. Клиентът имаше доста по-различни очаквания от това, което вече сме се разбрали. И той си каза своите възражения, искаше накратко да приключим работа и още помня момента, в който Здравко изчака няколко секунди и зададе един много конкретен въпрос, който си личеше, че е изслушал проблемите на клиента, изслушава неговите възражения и този въпрос промени на 180 градуса цялата атмосфера в срещата. В последствие се разбрахме да продължим заедно. И защо това е важно? Важно е, защото когато си добър професионалист, продажби, ти трябва да знаеш да задаваш важните въпроси, трябва да знаеш да изслушваш хората и да разбираш техните проблеми, за да можеш да им помогнеш. Работата в компанията, в IT сферата ми помогна да бъда по-отворен към другите, да предизвиквам зоната си на комфорт и да се радвам на трудностите, защото от тях може да научим много. Със сигурност бих препоръчал обучението по продажби в SalesPro по три основни причини. Първо, информация, която хората ще получат там, не може да се намери никъде в интернет. Това е информация събирана от години опит на най-добрите професионалисти в България по продажби. В тази връзка обучението по продажби ти дава и един голям нетворк от хора, успешни хора, с които се занимаваш с продажби в България, от които може да научиш страшно много. SalesPro промени живота ми по един много интересен начин. Аз успях да припомня доста от уменията, знанията, които имах, но бяха някъде дълбоко в себе си, скрити, забравени, неглижирани. Придобих много нови знания. Бях свидетел на страхотни примери, които ни бяха дадени. Съответно, следствие на този курс успях да намеря нова работа,
която в момента извършвам, благодаря съм за което. Именно благодарение на хубавите и добри практики, които ми бяха показани и съответно уменията, които придобих след си на курса. Казвам се Любомир Митрев, занимавам се с търговия, както може да предположите. Продавам интересни услуги в застрахователния сектор в областта на киберсигурността, най-вече корпоративно ниво, B2B продажби. SalesPro привлече вниманието ми първо с това, че много откровено, много пряко ми иска да ми предаде, иска да ми предостави, да ми даде възможността да съм по-добър в това, което правя. Включих се, защото нямаше алтернатива, като курсове, като възможности и наистина грабна вниманието ми по един страхотен начин, което се оправдава времето, разбира се. Уменията, които изключително много ми бяха полезни, за да развия себе си, да подобра своите продажби, да подобра своите представянето си пред клиенти, пред партньори, беше в комуникацията. Научих се как да бъда по откровен, по-прям, същевременно да не товара разговора с излишни детайли, излишни причини. Второто умение, което придобих, е да виждам на макро ниво цялата рамка, целият търговски процес, методиката, стъпка по стъпка, да си представям как са нещата, да бъда по-педантичен във всяка една и да обръщам внимание към детайла. Бяха им показани чудесни търговски практики, към които се придържам, именно как да се презентира, как да се комуникира, как да се затваря сделка, как да се оборват възражения, нещо, което ежедневно ползвам и практикувам. Обучителният материал в SalesPro бих оценил изключително високо, с, разбира се, желанието и пожеланието да се увеличи още повече. Приемите бяха наистина невероятни, наистина дошли от практиката, нещо, което много успешно прилагам ежедневно. Лекторите бяха невероятни, начинът им, по който представиха съвсем така разкрепостено, съвсем достъпно, разбираемо цялата материя. Наистина бяха големи професионалисти, продължават да бъдат най-вероятно. И успях да попия изключително много от предоставената информация и уменията и знанията. Тук е момента да споделя нещо. Това са най-добре изхарчените ми пари до този момент. При положение, че аз самия с такова охота и удоволствие ги предоставих и ги дарах, нещо абсолютно символично на фона на придобитите знания. Препоръчвам на всеки, който иска да подобри себе си, да придобие нови знания и наистина да направи нещо смислено и стойностно в живота си. Нещо, което искам да споделя. Да, имах възможността да се видя, да се запозная с така нареченото SalesPro общество, един кръг от страхотни хора, с които до ден днешен комуникираме, помагаме си в различни моменти, в различни аспекти на живота, професионално, в търговията, в други неща. Хора, които споделяме едни и същи интереси, хора, с които безспорно ми е изключително приятно да комуникирам, както и страхотните лектори, с които също поддържам някаква комуникация. Вярвам, че обучението по продажби е много важно, както за търговци, които те първо прохождат и стартират своя път, така и за такива, които вече имат опит. Една интересна история е, че един от клиентите, с които работя, човек с много години в продажбите, реши всъщност да запише курса SalesPro и каза, че е изключително доволен, изключително нови неща е видял в самите курсове. След това реши да запише и сина си. Съответно мога да кажа, че програмата е подходяща и за хора с опит, и за хора, които първо искат да се развиват в sales. Казвам се Невена Зафиркова. Занимавам се с B2B Tech Sales продажби. Започнах като Business Development Representative. В момента съм в ролята на Sales Team Lead в MarketStar България. Интересна история как всъщност започнах да се занимавам с IT продажби. Всъщност не е нещо, към което съм се целяла. Бих казала и обичам да казвам, че всъщност продажбите сами ме намериха.
интереса към технологиите и иновациите при мен беше още в училище. Продължих да го развивам и в университета, съответно и в магистратурата ми, която беше насочена към финансови технологии. В този период попаднах на една обява за Business Development Representative, като до този момент нямах много ясна представа всъщност какво се занимава и какво прави един Business Development Representative, но имах щастието да попадна на едни страхотни ментори, които да ми помогнат да изградя основите на продажбите. Моят интерес всъщност започна от технологиите и в последствие открих продажбите като призвание и професия, в която бих искала да се развивам. Смятам, че IT секторът е изключително динамичен, развиващ се, и това ти да си част от него и да допринасяш за неговото развитие е нещо, което всеки ден ти дава страхотна мотивация. Обучението в нашата професия е изключително важно. Много е важно и за джуниор хората, които, както и аз съм започнала без опит, за да поставим и изградим основите в продажбите, така и след това с надграждането. Моите ментори, които са части от програмата Sales Pro, Димитър Митков, Борис Георгиев, Здравко Здравков и Теофил Шипов, изиграха изключително важна роля в това аз да искам да се развивам в тази професия. Смятам, че ролята на менторите е важна и от гледна точка на това да дадат основните знания, но и да те мотивират и заредят с правилната енергия, за да продължиш развитието си. Работата в MarketStar на първо място мога да кажа, че промени живота ми с това, че аз открих сферата, в която бих искала да се развивам и ми даде една посока и цел, над която да градя и надграждам. Научи ме на много неща, освен свързани умения с продажбите, така и да развия свои меки умения. Това да бъда много по-търпелива в общуването с клиентите, това да умея да разпределям правилно времето си, да приоритизирам важните неща в ежедневието. Това да изградя една насоченост към решаване на проблеми и много по-бързо вземане на правилните решения. Така че бих казала, че повлия както на професионалното ми развитие, така и в личен план. В Sales Pro курсовете, които, както казах, и изредих някои от менторите, които след това продължиха и моето обучение в MarketStar България, ми помогнаха да изградя от една страна основите на продажбите от гледна точка на имейл, аутрич, от гледна точка на LinkedIn Selling, както и cold calling. Нещо, което все още продължавам да изграждам и обичам да се връщам към видеята на Здравко, са уменията за затваряне на сделки, уменията за водене на qualification, срещи с потенциални клиенти. Така че бих казала, че ми даде една много правилна основа, както и поглед на това какво са продажбите в различните индустрии, тъй като в Sales Pro има курсове, които са насочени и към ритейл, и към тех индустрията, така и много други индустрии, с които можеш да съпоставиш съответно разликите и приликите в различните сфери. Смятам, че обучението в sales средите е изключително важно, както за хора, които те първо прохождат в тази професия, така и за такива, които имат опит. Интересна история е, че един от моите клиенти, с които работя доста време, сподели, че е решил да запише Sales Pro курса. Той е човек с доста опит в продажбите. Обратната му връзка беше, че е намерил изключително нови идеи, които да вкара в сегашния си sales процес. След това, разбира се, сподели, че дори записал и сина си, който иска да се развива в тази насока. Така че, както казах, Sales Pro и като цяло обучението в продажби е важно да бъде налично, както в началото, така и да го поддържаме с времето и с опита си. Обучението по продажби, бих казал, че за мен лично беше доста важно.
Понеже когато стартирах своята кариера в бившия Autobound, сегашния Markistar България, аз нямах абсолютно никакви познания по селс. Абсолютно изобщо не знаех нали, какво и как се случва. Като реално това обучение, което преминах, било то и с Sales Pro, било то и в, просто вътрешно в компанията, ми помогна адски лесно, адски бързо с всичките ментори, които имах, аз да науча за това нещо, аз да изградя своя скилсет и аз да придобия доста важни умения, които по друг начин бих казал, че аз просто нямаше да има възможност да ги придобия. Така че сигурно бих казал, че това е доста важно за всеки един човек. Било то дали иска да се занимава конкретно с sales позиция или също време знанията, които е придобил, да ги използва по друга форма. Казвам се Теодор, като съм част от Markistar България, като Partnerships Manager. Тук е доста интересно, че реално моята кариера в компанията и реално нещо, което беше първата ми работа, започна преди около 3 години и половина, като започна с една стажантска програма. Като след стажантската програма вече нали, продължихме професионални взаимоотношения, минах през доста различни позиции. Буквално мисля, че съм сменил около 3-4 позиции в компанията и мога да кажа, че съм бил част от половината живот нали, на бившата Autobound, сегашната Markistar България. Винаги IT сектор е било нещо, което искам да се занимавам, сектора, в който искам да се занимавам, но просто чисто характерно, чисто личностно обичам динамика, обичам интензитет и съм супер проактивен. И това просто да бъде нали, програмист и просто да кодя, не мисля, че е нещо, което беше моето, понеже буквално 5 минути не мога да се намира на едно място. И започнах да си мисля добре какви са другите възможности в IT сектора. Като нещо, което винаги доста ме е влечало, е това да посещаваш с различни страни, да се познаваш с различни хора, буквално да билдваш едни long-lasting relationships. Като реално това е нещо, което така препознах селса, като нещо, което искам да правя и позиция, която искам да правя. И да, общо взето така стартира моята селс кариера. Доста съм щастлив в това, че успях да мина като... Имах буквално възможността да бъда... да имам ментори и четиримата фаундъри на компанията, като през различни периоди минах през различните. И буквално от всеки успях да си взема, бих казал, максимума. Успях да науча адски много неща. Работата ми като търговец в IT сферата доста ми помогна за това да изградя много connections и много важни връзки за мен, които нали, винаги се старате да бъдат дългосрочни. Като допреди да навлезна в тази работа, преди да навлезна в позицията нали, sales в IT сектора, аз бях доста малко запознат с българската екосистема, българската стартъп екосистема и като цяло стартъпите IT сферата в цяла Европа, дори цял свят. Нещо, което много ми помогна селс ролята в IT сектора е просто аз да придобия тези знания за различните държави, различните пазари, за това какво и как работи при различните страни, при различните индустрии и реално да се запозная с доста от лидерите, било то в различните индустрии или просто в държави. И същевременно до сега бих казал, че съм имал адски много срещи, адски много контакт с нали, супер готини хора, хора, които продължаваме да си поддържаме контакт, както бивши мои клиенти, така е настоящи и така е просто хора, които си има възможността покрай тази работа да се запознаем. Това е нещо, което адски много ми помогна, защото от всяка една такава среща, всяко едно такова запознанство, аз научавам адски много. И това доста ми помогна да се изградя като личност, било то професионално, било то личностно, като цяло комплексно. Нещо, което е много важно тук, е буквално sales ролята е обвързана с много soft skills. Като каквото и както да правиш, тези soft skills на тебе са ти полезни. Sales ролята е такава, че винаги те поставя, когато дори имаш срещи с потенциални клиенти или просто нови запознанства, винаги неудобни ситуации, които sales ролята ми е помогнала адски много да излизаш от тях, да реагираш. Като цяло би казал, че беше доста полезно. Ние на дневна база винаги сме свързани с това да преговаряме, под една или друга форма. А колкото и да не го осъзнаваме, винаги има доза преговаряне в абсолютно всичко, което правим в живота си. Като бих казал, че това обучение, което преминаваш за sales, много ти отваря очите за дори някакъв тип body language, дори за това по какъв начин дадения човек какво и как иска да каже, дали примерно това, което казва от него, няма друга скрита причина, която реално да влияе и ти трябва да се опиташ по този начин да разбереш тази скрита причина. Така че сигурно бих препоръчал изкарване на курс по продажби, без значение дали реално позицията, която искаш да стартираш е свързана с продажби или не. Със сигурност това е умение, което е важно абсолютно един всеки човек да има.
Сигурно бих препоръчал на всеки, който може да изкара на обучение, което е по продажби. Защото, както може би вече споменах, това е нещо, което не е нужно да използваш само като селс професия. Изгражда един много добър skill set, едни много добри умения, дори най-малкото soft skills, които винаги са ти полезни в абсолютно всичко. Дори в твоето ежедневие, което не е работно, но най-вече и в работното. Селспро ми помогна да първо да се върна отново към основите, тъй като бях ги забравила, и да се припомня някои важни основни неща при продажбите. Също така да надградя, за да се подобря. Подобрила съм се резултатите определено от тогава и продължавам да надграждам. Казвам се Даниела Бояджиева и съм част от Primo Plus недвижими имоти. Занимавам се с брокърство от 2016 година, с малка пауза по време на моето майчинство. 2020 година започнах да се занимавам с продажби и вече 3 години това правя. Програмата Sales Pro ме привлече с това, че ми се стори доста интересно да науча нещо допълнително за сферата, в която се развивам, а именно продажбите. Моя ментор Георги Янков беше един от лекторите, които бяха гости на Sales Pro, и от него всъщност разбрах, че ще има такова събитие. И веднага се записах. Смисъл, не ми трябваше много време да мисля, тъй като това е нещо, което винаги подобрява теб като човек и като професионалист в това, което правиш. Обучението ми даде възможност в личен план да подобря уменията си за подредба на ежедневието, тъй като за да вместиш едно такова събитие в деня си, трябва да намериш свободно време за това. И се старая винаги да имам време за подобряване на уменията, за учене, за да мога да се развивам и в бъдеще. Sales Pro трябваше да го съвместявам с родителството на две деца, това, че съм майка, с работата, с спорта, с който се занимавам, и с другите дейности, понеже пея в хор, ходя на айкидо. Децата ми, те тренират айкидо и ходят на английски. С всичките дейности трябваше да го съвместя и обучението. Sales Pro промени живота ми, надявам се, към по-добро. Както казах, подобрих резултатите си в продажбите. Станах доста по-организирана. Срещнах много интересни хора. Също така подобрявам LinkedIn всеки ден. Реално са доста неща, но това са една част от тях. Мисля, че ще разкажа на хората, които биха желали да се занимават с продажби за програмата, тъй като беше изключително интересна, и смятам, че това е основата, върху която всеки може да гради кариера на базата на Sales Pro. Обучителният материал в Sales Pro е изключително приятно поднесен, тъй като се започва с, както казах, основни базови неща. Дават се реални примери от практиката, тъй като всички лектори са практици. Това също много ми хареса, тъй като не се говореше само суха материя, беше подплатено с реални примери от ежедневието на самите хора. Имаше достатъчно време, в което човек да може след това да приложи, защото смятам, че освен да се обучава, след това трябва да прилага нещата, които научава, за да може да има ефект траен. Иначе няма много смисъл да се прави. Всички бяха доста индивидуални, различни, но също време даваха много стойност на аудиторията. Обществото ми харесва, тъй като постоянно има нови неща и събития, в които отново и отново ни каните да участваме. Бих препоръчала Sales Pro на мои близки приятели, познати, клиенти и така нататък, на хора, които имат интерес в сферата на продажбите, както казах. И бих им разказала за програмата, бих им дала насоки. И обикновено аз, когато препоръчвам, много често хората се запалват, защото нали, не е нужно само да кажеш, ами да покажеш някои неща. Тя самата практика и моите резултати сами говорят за това, което всъщност е било като основа. Ако мога да помисля как Sales Pro промени живота ми, мога да кажа едно основно нещо, и това е много-много важно за мен. Научих се да мисля като търговец, което за интроверт като мен
е, уверявам ви, доста, доста трудно. Казвам се Веселин Георгиев, на 36 години съм, семеен с две деца. Професионалният ми път включва около 9 години опит в IT сферата, като програмист и обучител. След това напуснах IT реализацията ми и създадохме семеен туристически бизнес, който вече почти 8 години развиваме под бранда Вила Челюстница. Втора година съм брокер на недвижими имоти в Primo Plus. Реших да се включа в Sales Pro, тъй като имах нужда от така по-теоретични познания за основите на продажбите. В работата ми, в бизнеса ми с туристи, съм по-скоро самоук. И беше необходимо така, нали, да получа по-широка основа и да придобия и практически знания от хора, които имат опит в бранша. Също така бях записал вече InvestPro и решението дойде много лесно. В SalesPro всичко ми хареса и лекторите, и обществото. За самите създатели на програмата бих казал, че са страхотни и хора с богат практически опит, които използват модерни техники, похвати. Въобще всичко беше много на място и много актуално. В самата програма всички модули ми харесаха, бих отличил принципите и уменията на успешния търговец, етапите на продажбения процес, генерирането на интерес в клиентите, изграждането на рапорт, на идеален клиентски профил, провеждането на среща, воденето на преговори, модулите за LinkedIn, за презентации, за управление на настоящи клиенти. В моите дейности много неща приложих веднага. Това е може би най-голямата стойност на програмата, тъй като знанията са практични и можеш да ги приложиш веднага навсякъде. Бих препоръчал Sales Pro и като лектори, и като общество, и като структура и материали в програмата. Наистина много неща научих, запознах се с много готини хора. Получавахме помощи в реално време, когато имахме нужда. По някой казус имахме и готино парти накрая. И не на последно място получихме и диплома за професионално обучение, съобразено с изискванията на МОН, което също е много голям плюс. Със сигурност е и като отправна точка, и за хора с известен опит, дори вече в продажбите. Програмата е полезна и всеки ще открие стоеността в нея за себе си. От SalesPro научих доста полезни, практични неща, които ми помагат да подобрявам работата си всеки ден. Най-хубавото е, че всъщност може да учим от и да черпим от опита на хора, които са доста успешни в индустрията, в различен тип компании и съответно те им дават правилната методика как да си структурираме правилно работата и съответно по какъв начин да пробием на пазара. Казвам се Данело, завършил съм право, магистър в УНСС. Занимавам се с продажби вече така 7-8 години активно. Първо в доброволческа организация, след това се присъединих в екипа на Outbound и в последствие станахме Marketstar България. Реших да стана търговец в IT индустрията, защото се запознах с някои от менторите и лекторите в SalesPro, още преди да създадем програмата, като те ми показаха какъв мога да бъда като търговец и как да бъда успешен на световно ниво търговец. Следователно, разговаряйки с тях, се уверих, че има много голямо бъдеще в търговията и съответно така е доста предизвикателно да се конкурираш с лидерите на пазара в тази област, Америка, западните страни и съответно реших, че искам да се присъединя към екипа на Outbound, за да се уверя тази роля дали е за мен. Смятам, че това да имаш обучение как да продаваш себе си продукти е изключително важно както в личен, така и в професионален план. Ние продаваме, дори без да го осъзнаваме, по всяко едно време, към близките ни, към приятелите ни, към гаджето, разбира се, към в професионален план, към нашия работодател, към нашия бизнес партньор, нашия потенциален клиент. Така че ако на първо место искаме да постигнем нещо, винаги трябва да знаем как да се позиционираме, по какъв начин да подходим към отсрещната страна и съответно как да покажем какви са нашите нужди и по какъв начин можем да помогнем да се разрешат нуждите на отсрещната страна. Така че смятам, че това да бъдеш успешен търговец е едно много универсално и фундаментално
умение, което като го развиваш, ти отваря много врати. Препоръчвам силно обучение по продажби, защото това е фундаментално умение, което може помогне във всички сфери. На първо място да позиционирате себе си по правилен начин, да комуникирате по правилен начин какво искате и по какъв начин може да помогнете на срещната страна. Обученията по продажби ми помогнаха да развия моите меки умения, както и технически умения. Съответно ми помогнаха от стажантска позиция в MarketStar да стигна до момента sales manager на екип от 25 човека, като ми дадаха изключително много насоки за как да подобрявам себе си, меки умения, технически познания за различни инструменти, които може да използваме, как да ръководя екип, как правилно да подхождам към потенциални клиенти, съответно как да бъда проактивен в работата си и в развитието си и по този начин да успявам да спомагам и на останалите около мен всъщност да развиват себе си и да трупат тези умения.